Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Грани. Както ви обещах миналия път, ще се заема с оригиналната игра. А колко по-трудна може да бъде тя, сега ще разберем. Преди да започнем, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че тази вечер от 20:00 в Twitch съм на живо, а линк към профилът ми там ще откриете долу в описанието. Охо, в някаква гора съм. Олеле. Между другото, играя на нормална трудност. Пък да видим колко ще бъде нормално. Видяхме къща. Олеле. Видях играни. Край. Това ще завърши зле. Спряхме се. Мали успани. Ден първи. Олеле, мале. Да не би да съм налегло аз. Чакайте, той е пълен мрак. Взимаме това фенерче и вече виждаме малко по-добре. Може да се каже, че съм запознат с къщата на Грани от играта Roblox, така че не мисля, че има нещо, което да не знам. Ще взема тази ваза и ще я хвърля, за да дойде и да знам, че се е разкарала после от тук. Мале как припка тази баба! Добре, тук е. Няма да ти кажа. Чао, чао. При нормалната трудност не ми харесва, че може подът да издаде някакъв звук, докато ходя. И това ще ме издаде. Но пък аз обичам предизвикателствата и затова няма да се предам. Добре, мисля, че се разкара и мога да потеглям. Оп, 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 оп. Идваме насам. Това скръцна. Лошо, лошо. Със сигурност вече знае къде съм. Чакайте да блъснат тези кашони. Не мога да вляза. Добре, вече ти вярвам, че знаеш къде съм. Така, разкарах ги. Охо, намерихме дръжката. Добре, тук може ли да ме убие? Май не. Окей, отдъхнах си. Това е дръжката за кладенеца, която ще ни трябва. Ох, чух я да слага капан. Това изобщо не ми харесва. Нека видим какво имаме насам. Абсолютно нищо. Слизаме надолу. Ремоут контрол. Това си нямам идея за какво ни е. Слизам още надолу. Затова тук ще ни трябва отверка, която предполагам ще открием малко по-късно. Ако изобщо успеем да се измъкнем, това трябва да го блъсна сега и предполагам ще издаде силен звук. Точно така. Откъде ще дойде баба? Той изчезна. Окей. Так му няма да ми се пречка. Ето я. Мале! Ти що за дявол си само? Кой те е измислил? Бабите трябва да са сладки и да обичат децата, а не да ги гонят с гаден сатър. Добре, вече мога да изляза от къщата, предполагам. Блъскаме това, олеле. Вдигнах шум. Тук имаме спешъл ки. И някакво лище хартия. Това лище е писано от човек, който е бил в къщата преди мен и реално с него иска да ми помогне. Играта изглежда доста по-страшна, отколкото в Roblox. Оу! Това се отваря само. Найс! Дали ако отворя това ще се чуе някакъв звук, нека видим. Мисля, че не се чу нищо. Така. Поставям го тук. И... Олеле, това как скърца? Дали баба ще ме чуе? Не знам, обаче е адски тъмно. Олеле, олеле, олеле. Бързо тук. Изглежда, че няма да дойде.
Което значи, че мога да изляза и да извадим каквото има в кофата. И то е... част от двигател? Чакай малко, бе! Това не знам какво е! Ах, този нов апдейт! Само ще ме затрудни! Ей, минах през ванчето! Това е част от пушката, ще си я взема и слизам отново в тунела. Така, това, което ще направя сега е да разгледам насам. Охо! Открих чукчето! Супер! Насам какво имаме? Я да сляза надолу и да проверя. Това е колата. Мале, къде да се скрия? Мале! Бог да ми е на помощ! Моля те! Моля те! Не отваряй тази врата! Не искам! Постави капан и си тръгва. Ето защо ни онази част от двигателя, заради тази кола, която нямам идея кога е добавена, тъй като аз днес си купих играта и не съм гледал апдейтите. Тук имаме амуниции за пушката. Реално можем да се измъкнем с колата, ако я сгубим. В жабката няма нищо. Трябва ми карки, за да отключа багажника. Окей, я да видя какво има и отпред. Интересно ми е. Нуждая се от engine part. Аз знам къде е. Ще отида да я взема тази част. Забелязах, че играта иска много търпение. Което при мен малко липсва и... се радвам, че все още не съм умрял нито веднъж. Единствено, знаете ли от кое се притеснявам? От това да не направя почти всичко и да умра. Ще бъде ужасно, сигурен съм. Капанът вече го няма. Поставям това тук. Сега се нуждаем от свещ, а за това тук пък гаечен ключ, акумулатор и това е всичко, може би. Качвам се нагоре и ще продължа с разглеждането на къщата и търсенето на други предмети. Нека взема това чукче. Тук се нуждаем от клещи. Все още не съм открил отверката, но ще я намерим нея. А, това как се чува и... Баба глуха ли е? Или ще ме изненада? Добре, аз ще тръгна насам. Хайде бързо! Бързо! Супер! Минах през ванчето! Тук мисля, че нямаше нищо точно така. Това скръцна. Аз колко съм зле, забравих, че оттам идва. Изкарах си акъла. Ох! Добре. Давайте по-бързо. Ох. Така, взем клещите и слизам бързо надолу. Идвам тук. Режа. И я чувам как ходи някъде. Защо трябваше да се чуе толкова силно? Добре. Тук е. Сега... нека отида. Ето насам. И да видя какво ще намеря тук. Охо! Спар плъга! Чудесно! Слизам директно надолу, за да го поставя. Така, монтираме. Папата! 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 Аз ли блъснах нещо? От половин час не мога да изляза от тази дупка. И пак е вдигната горе, за да я бутна пак, така ли? Тук имаме код за катинарчето. Нека го вземем. Всъщност, кода е код. Така ли? Ей, пак нещо блъснах. Я да го оставим тук. Не, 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 не. Няма да ме хванеш. Тръгвам на другата страна. И сега ще разгледам какво има в кухнята. Ага, ще разгледам трънки. Това е заключено. Добре, ами насам това скръцна. Гаден пот. Леле, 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 това е книгата. Има ли къде да се скрия аз? Много скърца този пот, бе. Мале,
Бабата вече категорично знае къде съм. Да излезем от тук. Това ще го оставя ето така. Нека влезем от тук. Вратата е заключена. Това не ми харесва. Ама никак не ми харесва. Ще блъсна това, за да вдигна шум. И влизам навътре. Знаете ли, че аз още не съм разгледал вторият етаж? Нека се погрижим за това. Добре, тук съм. Имаме легло. Гайчен ключ! Чудесно! Ще го взема. Бабата! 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 Не! Тичай! Тичай! Бързо! Пълна газ надолу! Трябва да избягаме! Олеле мале, това е ужасно! Нямам думи! Доста по-трудно е отколкото в Roblox. Аз така като гледам, май с колата ще се измъкна. Така... Да завием тези неща. И остана само акумулатора. Оставам този ключ тук. Издаде доста силен звук обаче. И отново се връщам по същия път. А, не! Това падна. Май не го чу обаче. Ще откача! Трети ден! Ей, за това говорех! Половината ми животи заминаха! Направих немалко неща и... Ще взема тези клещи и ще се опитам да срежа едно нещо. Охо, за тази врата ми трябва чукче, но трябва да резна и това. Ето така. Оставям клещите. Нека вдигнем малко шум. Охо! Идва, идва, а така. Чудесно. Бързо да махнем и дъските от там. Хайде, чукче. Така. То всъщност беше само една. I need a padlock код. Аха, значи трябва да взема него. Ясно. Аз помислих, че кода беше код. Нека вдигнем още малко шум. Ела тука, бабиното. Призовавам те, дяволе! Добре, идвам. Не! Какво направих? Кода къде е? Кода го няма! Ти ебаваш ли се? О, нямам думи за себе си. Издадох звук. Това е много, много лошо. Да видим насам какво имаме. Бабата, предполагам, съвсем скоро ще дойде. Ето я! Дали успях да я тролна? Нямам никаква идея. Хайде, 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 флес, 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 флес. Стана много, много напечено. Ще мина отсам, съжалявам, трябва да го активирам. Да видя какво има насам. Май няма нищо. Мина сам. И тук няма. Излизам през прозореца. Добре. Ще се развъня на звънеца, за да излезе. И тя не може да отвори вратата дори. Охо! Друг път не може да я отвори. Направо я разби. А! Край, видяме! Край, видяме! Не! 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 Бях с чука в себе си! Последен ден. Стига! А! Ето го чукчето! Той е във въздуха? А! Той е в ръката ми. Окей. Okay. Е, добре бе, защо преди не умрях с кола в мен? Ах, ти щупена игра такава. Така, идвам насам. Дали тук горе има къде да се скрия? Нямам никаква идея. Ето това, ако разкарам. Това, което трябва да направя сега, е да махна тези дъски. Да взема една. О, демит.
Това ако не се чу, не знам. Веднага долетя. И защо зяпаш насам? Откъде знаеш, че съм тук? Разкара ли се? Скачам. Не ме интересува какво има във ваната. Няма нищо. Охо, карки! Карки! Прекрасно! Аз ще се умитам. Защо? Защо? Не! Трябва да избягам! Гадна баба! Хора, първият ми опит беше несполучлив. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да ми кажете дали искате да направя втори опит и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!